Да, YouTube, аз съм Брандон на Кревежди, сега така се в FirePlap с табелката, който е админ и Нагашка. Нагашка бедняка. Кошарна. Аз съм Лав Енд за много кошники. Ето се Елвис. Видя ли го е? Как се пише? Елвис. Елвис, пресни. Партифак. Абе, табелки. Какво викаш? Видя ли този с Елвис? Елвиса? Да, Ето се вика Кюлаура. Този вчера и аз бях Ей, Кюлаура. той е YouTube, той е... Кюлаура. Wardrop Party, така се прати. Вече те отколко са? 19.00. Зависи... Абе да, 19.00. Аз с този паник май съм тим. Не знам. Води по кабинарет. И Какво сега. си правя? О, Warpen, точно не се щупиха панта. Той ще по кясата. Warpen, Аз за него му щупих и това и каската, той няма пикс. защото аз как ти говоря, бе? Кюлаура. Така. Да. За него всички са Кюлаура, бе. Той до вчера езбах Кюлаура. И да, тук гледай. Или той снима клипове, пък ютубър, пък ще споделя. Кажи чисти, това е. Да не садва. С най-ми е тим, не е тим, значи шо ма. Чакай, Бран Крюс направи клипа тогава с после. Честно. И Warpen се днескът накрая. Вот такой ще му убият. Ето си Ясенчо тук, ле. Ясени, я навати тук, бе. Не чак на И дъс. сега Ранк Мастер 6.30 Рикар код. Деда си. И Деда Дип си. 2.40 гледай всяко маче. О, то с пажната. Като пратите SMS би трябвало да върне някакъв код, де ще прати на този скайп тук. Умирам. Умирай, няма, свършиха ми хилтките, бро. 4 хилтки, бро. Тъпа... каква ти беше, не каза, забравя съм играл Майнкрафт. Сегодня се продаш, бе. И си играл Майнкрафт. Вчера беше в събора. Аре, Днеска бих се събих малко от твето. Бих 2-3 мари. И ти как вземаш толкова много дем, защото ти наш с меч на един хит ми вземаш по 4 сърца. Не, човек, аз бях критика, бе. И съм стигал чай Sword, чай колко ми не съм задал. Аз пък качи ли пък те бие те с просто тагаля, нали? Аз качи ли не бия критики, нали? аре, я ще скоча малко на колко. Ти хума, кой слепа, бе? Дал си го на Dark Minor. Чевото си кой хом? Да, бе, нашия хум, дето големия, бе. Болшенките ли, бе? Не, другия. Дето аз го правих. В недъра. Кой, бе? Я, тъпа на Гашхен, го покажи. Чакай, сега ще го покажа. Чевото си кой съм дал, бе? Май. Си му казал, си го портнал и си му казал, че това е било неговия хум. Съм го подарял. Я. Да, той на мен иска, ти им казва. Че бил Аз неговия. кажа първа за клипа малко Чакай сега. Давай, портнал. Или, бе? Ето с пълно. Чевото си, аз тук не съм идвал. Да, бе, ти каза, че си го бил портнал и... Аз да съм се седял на холм, тук аз нямам холмове. Ето сега лега, Елвис. Я, айде, аз ти имам голото там. С един грас. Той ли е моето, бе? Да, бе, не, такъв ти скина. Да, аз си го смеха, ма не ме кефта. Те, тъпа бранка. Биш ли, бе? Лар... Бой по този покажените. То ял лега, бе. Ото всичките ядат лега, бе. То си ясен не изяде лега. Всеки като ти му Трошко му путката е. Скоро сигурно рестарчи, ма не се съзнаваш. Що, бе? Тилото се чу. Ще трябва да пратим евент. Не ще... За тия сайта ми деца. Мари, Ютуб, ти е жен за клипа, надявам се да ви хареса. Да става много дълъг. Знам. На Да, бе, Minecraft. той ревюайте да има. Да, И бе. влизайте После по сме сервера. И... Сера 26-7 факшън, стримци е мол, всичко. И на факшн всичко, И- и до скоро.